Здравейте, мили приятели! Здравейте, малки и големи слушатели и любители на хубавите приказки! Ние с вас продължаваме нашите срещи. Днес аз искам да споделя с вас и да ви прочета една чудна народна приказка, разказана от големия приятел на децата Рамбо Силик. И така, слушайте и гледайте внимателно. Така, приказката се казва Незнаен юнак. Имало едно време един цар. Той овдовял и се оженил втори път. Царят имал от първата си жена едно момче. Новата царица никак не обичала завареничето. Гледала да го премахне. Момчето имало бяло конче с звезда на челото. Всяка вечер то ходило при кончето. Една вечер кончето рекло на момчето: до вечера не яш от хубавите гозби на мащехата, в тях има отрова. Вечерта момчето казало, че му се прияло хляб и сол. Поискало да му донесат. Наяло се с хляб и сол, да не се отровило. На другата вечер кончето рекло на момчето: до вечера не дей ляга на постелките си, под тях има бръсначи. Царицата ги е сложила, та като легнеш ще се закориш. Вечерта момчето легнало на дъските и се избавило. На третата вечер кончето пак рекло на момчето: сега пък царицата сложила змия под твоята възглавница, та да те охапе, убий змията преди да си легнеш. Вечерта момчето убило змията преди да си легне и останало живо и здраво. Царицата съгледала, че момчето всяка вечер влиза в обора. Досетила се, че кончето го е научило да не яде от гозбата, да легне на дъските и да убие змията. Затова намислила да премахне кончето. Престорила се на болна. Дошъл царя да я види. Тя му рекла: моля ти се, царю честити, намери ми сърце от бяло конче с звезда на челото. Щом изям това сърце, то ще оздравея. Такова конче има само моят син, казал царят, но той го пази като очите си. Дано се съгласи да го заколим. Царицата се престорила на сърдита и извикала: прави каквото щеш, сега разбрах какъв цар си ти. На едно момче не можеш да отсъдиш. Бащата отишъл при момчето, рекал му: майка ти е болна, за да оздравее, трябва да заколим твоето конче, та да му изяде сърцето. Бива, тате, рекло момчето, но искам да ми направиш златни дрехи, да греят като слънце, а кончето ми със златно седло да оседлаеш. Ще се пременя и ще го препусна за последен път. Затворете портите, ако се страхувате, че ще избягам. Царят се съгласил. Момчето отишло при кончето. Разказал му какво иска царицата, а кончето рекло: не бой се, като ме препуснеш, аз ще избавя и тебе, и мене. Направили златни дрехи, приготвили седлото, облякло се момчето, пременило кончето, извело го на двора, яхнал го. Събрало се мало и голямо да гледа. Царят излязъл на двора, запрепускало момчето. Кончето обикаляло двора и все повече се засилвало. По едно време момчето се хванало за гривата, кончето полетяло като вятър,
прескочило оградата и се спуснало низ полето. Припкало кончето, стигнало в друго царство. Момчето съблякло златните дрехи, вързало ги на седлото, кончето му дало 3 косама от гривата си и рекло: щом ти дотрябвам, нагрей космите и аз ще дойда. Кончето отишло в гората. Момчето купило от един стар овчар скъсани дрехи, облякло се и се запътило към столицата на царството. Главило се градинар в царската градина. По цял ден копаело, съдило, плевило, поливало цветята, разхубавило царската градина. Една вечер нагряло 3 косама. Тоз час дотърчало кончето. Момчето облякло златните дрехи, яхнало кончето и цяла нощ препускало из градината. Чак на разсъмване съблякло златните дрехи, привързало ги на седлото и изпратило кончето. Момчето си мислело, че никой не го забелязвал. Ала царската дъщеря цяла нощ го гледала от прозореца на двореца. На сутринта всички видели изпотъпканата градина. Видял я и царят, попитал момчето: кой изтъпка градината? Не знае ни юнак, царю честити. Не знае ни юнак ли, викнал царят. Скоро да се махаш от очите ми. Царят изпъдил момчето. Ала царската дъщеря по цял ден и по цяла нощ плачела за младия градинар. Искала да се омъжи за него. А царят не давал да му се издуме. Царската дъщеря плакала, поболяла се от мъка по момъка. Най-после царят я повикал при себе си, рекал й: дъще, не вярвах, че толкова ще изглупееш. Свършиха ли се царските синове, да искаш за прост градинар да се омъжиш? А щом не можеш да живееш без него, венчайте се, ала никога не се вестявайте пред очите ми. Царската дъщеря се омъжила за младия градинар. Царят оставил младите да живеят в една стаичка под стълбата. Минало се, що се минало, царят тръгнал да се бие срещу друг цар. Царският зет възседнал едно куцо магаре и го подкарал из пътя, дето минавала войската. Като стигнал до едно блато, вкарал магарето в тинята. То затънало и не можело да помръдне. Кой как минал край царския зет, се думал: ей, ти своето магаре ще помогнеш на царя, че никой няма да те види. Незнайният юнак седял върху магарето и нищо не отвръщал. Като отминали всички, надрял 3 косама. Кончето на часа дотърчало. Той облякал златните дрехи, яхнал кончето и полетял към бойното поле. В разгара на боя противниците нападнали царя и малко останало да го убият. Но тъкмо в този миг долетял като хала млад конник, развъртял златна сабя, прогонил враговете и спасил живота на царя. В битката момъкът бил ранен в котрето на дясната ръка. Царят извадил златошита кърпа и сам превързал раната. След боя момъкът препуснал кончето, стигнал до блатото, магарето стояло в тинята. Той съблякал златните дрехи, привързал ги на оседлото, изпратил кончето и яхнал пак магарето. Задала се войската отдолу. Войскарите почнали пак да се присмиват на царския зет. Всички му думали: хайде, връщай се вече и ти, славни юнако! И царят дори се позасмял. Когато извървяла войската, царския зет изкарал магарето из тинята и куцук стигнал в двореца. Влязал в своята стайчка под стълбата. Легнал да спи и поръчал на жена си да не го буди 3 дни и 3 нощи. В това време царят преглеждал войниците. Искал да види кои са останали живи и кои убити. Дошло му на ум за Зетя.
Пратил да го повикат, та да се посмеят с него. Ала колкото души отивали да го викат, все се връщали. Царската дъщеря им казала, че мъжът им заръчал да не го буди 3 дни и 3 нощи. Ядосал се царят, сам отишъл в стаичката под стълбата. Но що да види? С неговата кърпа била вързана ръката на зетя му. Той го събудил и му казва: казвай, зетко, откъде взе тази кърпа на ръката си? Момъкът разказал всичко от край до край. Зарадвал се царят, завел зетя си в двореца и го поставил да царува в царството му. Като станал цар, момъкът нагрял 3 косъма. Дошло кончето. Той взел дрехите, пременил се и грейнал като слънце. А на кончето направил широк обор от чисто злато. Хареса ли ви приказката, деца? Надявам се, че да. Друг път пак ще продължим.